най-големия международен празник на ромите 8 април. 8 април се празнува по решение на първия конгрес на ромите, който се състоява през 1971 година край Лондон. Този ден са събрали роми от целия свят. Се е провел първия конгрес в Опрингтън, край Лондон, и са решили всички да се казват така, защото така се самоназовават ромите. Ром-рома. И всички термини, които не назовават другите народи, джипси, гитанос, цигойне, цигани, да отпаднат, защото в крайна сметка всеки народ има правото да реши как да се самоназовава. Това си е нашето векове наред. Приема се химн, Джелем Джелем и знамето на ромите и се празнува в чест на жертвите през Втората световна война, които са избити в концентрационните лагери на смъртта. Внимателно, внимателно! Днес Ромска академия за култура и образование, община Сливен, имаме програма, която започва с поднасяне на цветя и венци в река Асеновска. Видяхте, дойдоха хора от кварталите на Сливен, които да почитат жертвите на хитлеровския режим. Има лекции в училищата на града, защо, как се празнува 8 април, какъв е повода да се празнува 8 април. Децата им е много интересно, защото българските и ромските деца не знаят за този празник. Честваме традицията. Каква е традицията? С какво свързваш 8 април? С празника на ромите. Защо празнувате точно днес? Защото за нас е щастлив празник. Какво се е случило на 8 април? Опа, тук сгафих. Циганите тръгват от Индия в много старо време и за съжаление тогава никой не е формирал точна дата на тяхните ромски празници. Василица явно у нас е много регламентирано. Но този празник е световен празник на ромите. И в тази връзка някои понятия, едри политически, като един Брюксел, да речем, са решили, че на тази дата всички роми от Европа ще честват този празник. Знаеш ли защо днеска е празник на ромите? Не. В крайна сметка ние решихме наистина да кажем какво празнуваме и как празнуваме. Честит празник! Просто го празнуваме, радваме се, роми, че имаме и ни празник в цяла България. След обяд сядаме с семейства, хапваме, опиваме по нещичко, радваме се, че и ние имаме нещо в тази България като роми. Празник. Химна на ромите е Джелем Джелем. Да. Колко пъти оркестър Карандила, може ли да си спомниш колко пъти оркестър Карандила го е свирил? Не мога да ви кажа, обаче Джелем Джелем е тази песен национално на цял свят. Химна на цял свят е Джелем Джелем.
На ромите в цял свят. На ромите и даже на всички националности. Обичате Джелем Джелем. Аз поздравявам всички роми в цяла България, в град Сливен, квартал Надежда. Поздравявам всички да са живи и здрави и много работа да имат и да ги канят на работа също. Да имат работа, да се прехранват семейство, да се платят тока и водата. Честито ромския празник на град Сливен. Да са живи и здрави. Джелем, джелем, лонгроне дроменца, мала тиле